Не може да оставите. Не може ли? Няма нужда. Ние от сърце ви ги давам. Благодарите, вземете си ги и напускайте, ако обичате. Що бе официално Казвам са? ви всичко, което Ще имате за всеки ден. Ще имате за празник. Изпратете ги по почтата, щом са официално. А, по почтата ли да ги изпратим? Да. Ще ви ги върна препоръчно. По имейл да ви ги изпратим. Може и по имейл. Да си ги И разпечатате. на излизане си изчетете буклука. Не си го изчистим. Господин Великов, ние дойдохме да изчистим буклука. Ама вие останахте. Изчетете го. Ние готовите да има остатък. дойдохме да изчистим буклука. Вие защо оставате сега? Не знам защо остава. Следствие Ние долу не при знаем. гражданите да говори. Ние не знаем, ние се чудим. Следствие долу при гражданите. Продължавайте да се чуете. Поне малко достоинство, ако на господин. Поне малко. Какво е недостойното, не мога да разбера? Недостойното е това, което... Че искам общинския съвет да работи, е недостойно. Ма ви му Че пречите. изразявам позиция, Ама вие е с това недостойно. пречите. Вие ми забранявате да изразявам Не ви позиция. забранявам. Аз... А какво правите в момента? Казал съм нещо и вие искате оставката. Ма искат ми След като сте недоволни, обжалвайте го. Ама елате Вземете да решение се общинския съвет, като сте недоволни. аргументирайте се пред хората. Аргументирал съм се подробно. Ма вие се карате на гражданите ли? Не, повишавам тон, за да ме чуете. Аз не чувам добре. Добре. Значи първо съм се аргументирал в решението си. Второ, нарочно изявление направих в интернет вчера. Мисля, че много подробно съм обяснил всичко. Ясно ли сте, че... Телевизионно изявление дал в БНТ2. Всичко съм го обяснил достатъчно подробно. Който иска да чуе, да види, да прочете, да осмисли, ще разбере. Който не иска, прави демонстрация. Аргументите са смешни. Смешни са за вас. Не може нарушаване на правилника на Общинския съвет да е смешно. Кое че е било? Това води до следващия сесията е в извод, петък, нали, а не който в искам сряда. аз да го правя. Че сесията е в петък, а не в сряда. Господин Това е Великов, нарушение на правилника. Това е нарушение. В закона Може ли какво един пише? исторически въпрос? Как оценявате действията на Османската империя през 1833 година да промени славянските имена с турско-османски? Като историк, като човек, който се е явял на източната история. Явял съм се, да. И как го оценявате този акт на промяна на имената на славянските имена с турски? През 1833 година, когато Европа дига революции във Франция 30-та година, която е двигател на Добре, защо трябва да го прогрес. оценявам? Аз трябва да го оценявам, аз да оценявам историята. Нали? Аз да оценявам историята. Вие в момента... Искате, може Не, да не, направите нека да сравнение с отговоря на днешния моя ден. въпрос. Сравнение с днешния ден може да направите. Те го направих. Нямам нищо против смяната на имената. И казах 16 пъти, че не съм разглеждал нито едно решение по същество. И нямам против нито едно решение. Да ви кажа. Прегласувайте си. Малко по-смело. Малко по-смело. Малко Само по-смело. по процедурните нарушения. Всяко едно решение на Общинския съвет трябва да се обяснява простичко на хората. И това трябва да е в протокола, за да могат да разберат хората за какво става въпрос. Да. Това проблеми на варненци ли са, или са на отделен варненец, или не са на отделен варненец, и дали това са най-правилните начини за решаване на техните проблеми. Това е принципен въпрос. И ако е За сряда всички сесията, решения. ще е по-лесно да се разбере всичко. И така е записано в правилник. А в Че закона трябва да записано бъде ли, в че е в сряда. сряда? Общинските Правилника съветници произлиза от са закона. преценили, че е много важно да бъде в сряда. Всяка втора сряда. Аз защо, не мога да кажа защо те така са го преценили. Но след като са направили подобно решение са взели, те са длъжни да си го изпълняват. Ако не им харесва, да го променят. Има начин. Половината от сесиите Но до сега не са за всяка гражданите, Половината от сесиите до сега... ами крайно време е да започнете да спазвате правилата. Така. А за гражданите е Правилата се важно, задават от защото закона, някои граждани от могат закона, да искат да господин присъстват. Как ще присъстват, примерно, на априлската сесия, като не знаят кога ще бъде тази сесия? Ами като прочитат във вестника, много ясно, нали се Ами, пускат обяви? могат ли Вие те да си заявят отпуска в последния Вие ден? ако сте загрижени Да се за заявява граждани, от миналата година за цялата следваща година се заявява отпуск. Господин Великов, Не дейте да така да се усмихвате, господин това, Костадинов. което говорите, Спазвайте само едно. правилата. Не сте чел закона. И Вие не сте си не мога да прочели разбера- собствения правилник, господин Костадинов. Не, напротив. Не сте Правилника го прочели. е подзаконов факт. Вие знаете ли какво означава Но подзаконов не може да се нарушава. Естествено, че не може да се нарушава. А защо го нарушавате? Ма не е нарушен. И негодувате, че ви казвам, че го Ама нарушавате. не е нарушен. Ами не е нарушен, разбира се. Ами хубаво, щом не е нарушен, какво да кажа аз? Ами Като именно, негодувате, защо тогава обжалвате имате след избори. като не е нарушен? Защото така съм преценил, че е прав. А защо така сте преценил? И смятам, че съм прав. Точно така. Ако Значи, вие смятате, че не съм Вие сте прав, над закона, има разбрах. си... Не, не Разбрах, съм разбрах. над закона. Не, вие сте над закона. Аз разбрах. изказвам мнението. Моето мнение не е последна Вашето инстанция. мнение е, че над закона. Не е Ясно. последна инстанция моето мнение. Ясно, да. Като негодувате, обжалвайте в съда. А по-лесното е да вземете да си прегласувате решенията, като спазите правилник. Ами ако решите, че Това е сесията по-полезно. започна в 9:05, трябва да започне в 9. Ако реша, тогава ще мислим. Когато реша. Сега още не съм решил. Браво. Нали? Държите се като не като вале, извинявам се, като турски султан. Областният управител е едноличен орган.
едноличен орган. В случая съм аз. За Не. добро или за лошо, в случая съм аз. Господин Великов, И ще Не, преценявам за как да си върша работата, областният така управител както ме е съветва администратор. знанията ми и съвестта. Администратор. Разбирате Вие ли? не ви харесва, нормално. Нито стопани, искате нито оставка. домакин от един администратор. Така е, обаче сте 20 на човек. Сега, какво да направя? Ами може да Може би много повече ми харесват. Може и така да е, може да не е така. Не знам. Съмнявам се. Не, съмнявам се. Ако пак Добре, вашите направят, съмнения за вас. Ако ако Вашите пак съмнения направят за вас. сесията в петък, ще обжалвате ли? Ако нямат решение на председателския съвет, че е в петък, да. Чакайте сега. Има си Не в е правилника ви задължително. разпоредба. Ало. В сряда, но председателския съвет може да вземе решение и за друг ден. Ма аз нали това ви Не сте го казах, че е взело решението. Ма няма го. Как да го няма? Може някъде сте го взели, ма трябва да има писмено документ. На председателския съвет не съществува по закон. Това е неформална Във вашия група. правилник съществува. Ама това е неформална Вашия група. правилник Все съществува. едно някой да иска протокол Говорим от си- нашия разговор сега, разбирате ли? Празни приказки си говорите. Не, господин Не сте Великов, запознат. говорим си по закона, който вие не Ма познавате. вашия правилник Толкова има полза този за председателски вас. съвет. Толкова полза за И вас. той взема решения. Господин И тези Великов. решения трябва да ги има в протокол. Ма На няма как да има въпросната, протокол, на въпросната защото сесия, председателския на съвет е въпросната неформална сесия структура. отсъстваха хората от БСП. Наясно ли сте, тъй като преди малко казахте, че сте член на Наясно БСП? съм. Защо отсъстваха? Не мога да Защото отговоря. е било тях, петък си. не мога да отговоря Не са тях. знаели за сесията, тя е в петък. Мисля, че това се дължи все пак на свободата, която вие непрекъснато опитвате да пренебрегвате и да казвате на различни хора какво да правят. Защо да Преценили казвам? са свободно, като свободни граждани и не са отишли. Те не са Сигурно свободни имат граждани, причини, те ще те отговорят. са наши избиратели, не са свободни граждани обаче. Какви са? Арестувани ли са? Не са Подсъдими ли арестувани, те са избрани Свободни за да граждани. вършат работа там. Така е. И ако са ще свободни отсъстват, граждани. би трябвало да дадат някакво обяснение защо са отсъствали.